Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото ни днес е Люцкан Малджиев, който сам ни потърси, за да представи своята гледна точка по делото, придобило популярност като Суджукгейт. Гледайте ексклюзивното интервю с него веднага след акцентите. Във втората част на предаването ще се потопим в красотата на така наречената мъртва природа. Ако си спомняте героинята на Астрид Линдгрен, Пипи Дългото чорапче, и като деца сте мечтали да станете нещо търсачи, този репортаж е за вас. На какви съкровища можете да се натъкнете в родна Добруджа, ще ни разкаже ръководителят на новооткрития център по минералогия и спелеология Димитър Димитров. В навечерието на Николден ще чуем специалната проповед на отец Велико, посветена на свети Николай Чудотворец. Останете с нас! На три места в Добрич ще бъдат поставени контейнери за събиране на дрехи, съобщиха от общината. Предстои в началото на следващата година да бъде сключен договор с най-голямата българска компания за сортиране и търговия на едро с дрехи втора употреба. Два от контейнерите ще бъдат разположени в централната част на града, а третият в жилищен комплекс Добротица. Те са изработени по начин, който не позволява да се отварят от вандали. Фирмата, с която ще се сключи договор, има разрешително за събиране, сортиране и ръчно сепариране на дрехите съобразно качеството и вида им. Негодните за употреба облекла и други текстилни материали се балират и предават за последващо оползотворяване на други фирми. Компанията вече има поставени контейнери в градовете Бургас и Стара Загора, а най-близкият и склад се намира във Варна. 50% от българите поне веднъж са пазарували дрехи втора употреба, сочи първото по рода си социологическо проучване на Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора ръка, оповестено през октомври. Център по минералогия и спелеология беше открит в Народно читалище Йордан Йовков Добрич. Той ще разполага с постоянна експозиция от редки камъни и образования, която може да се посещава от всички желаещи. Към него ще функционира и клуб по интереси за деца и ученици. Експозицията включва около 200 петроградски образци, като почти половината от тях са дарения от Националния музей «Земята и хората». Тя е насочена основно към учениците. Да могат да видят всъщност, че всички тези голяма част от съединенията, които те са виждали в стъкленици, в епроветки, в кабинетите по химия, могат да видят, че те, как те съществуват в природата. В дарението на музея могат да се видят различни класове минерали и руди от територията на страната, малка колекция от основните типове генетични образци и 7 големи екземпляра. Останалите експонати са дарени от Димитър Димитров, ръководител на детски клуб по спелеология и уредник на центъра. Колекцията, която дарих, се засяга въпросите за петрографията или скалите в Добричка област. Една витрина има за вкаменелостите, фусилите, които се срещат в Добричка област, и две витрини за минералите на нашата област. Сред най-редките минерали са благородният опал, открит за първи път в България преди 6 години от Димитър Димитров, между Балчик и Каварна, и нефрит, намерен в покрайнините на Добрич. Природните образования разпалват въображението на децата. Просто излязохме един ден и почнахме да търсим и намирахме някакви много интересни неща, които все още не знаех какви са, и като му ги донесох, той почна да ме обяснява какви са. Винаги съм се интересувала от природата, от нейните чудеса и красотата, енергията, която притежава, съответно и за по-научните им свойства. И оттам просто ми тръгна този интерес към камъните. Експозицията ще бъде обогатявана с нови образци, а Димитър Димитров подготвя и уникално книжно издание за вкаменелостите и минералите на Добруджа. На официална церемония в Европейския парламент курортен комплекс Албена получи приза Европейски курорт на спорта за 2019 година. Наградата е първа в историята на номинациите за европейски градове и региони на спорта и високо признание за усилията на Албена да бъде популяризиран активния начин на живот и почивка. Под мотото «Спортни по природа» стартира кампанията за 2019 година, по време на която Албена ще бъде домакин на над 100 национални и международни събития, сред които 5 европейски шампионата по тенис на маса, тенис на корт, футбол, хокей на трева и петанг. Албена се нарежда сред най-елитните спортни селища в Европа благодарение на отличната инфраструктура и инвестициите в подобряването и през последните години,
което позволява практикуването на повече от 40 вида спорт за хора от всички възрасти. През 2019 година се навършват и 50 години от създаването на курортния комплекс. Piano Bar Melody с комплимент за празниците към своите клиенти. Piano Bar Melody ще работи за вас всяка вечер от 15 до 31 декември. С музика на живо и много приятни изненади при нас купонът винаги е на макс. Посрещнете и нова година в Piano Bar Melody. Очакват ви крехки пилешки ордьоври, баница с късмети и супер настроение. Резервирайте сега! Всеки град си има своето място за италианска пица. За Добрич това е Пица Италия. Приготвени по оригинална италианска рецепта с най-качествените продукти от най-добрите майстори. Наистина вкусна, наистина италианска. Пица Италия. Пица Бонисима. Поръчайте на телефон 0892 999 192. На морския бряг, прочут с романтичните си пейзажи, апарт-хотел Golf Coast и ресторант Шатра ви канят да посрещнете нова година с изкусително предложение. Еднодневен пакет на цена от 135 лева, който включва официална вечеря с програма в новогодишната нощ, нощувка, брънч на 1 януари и късно напускане. В двудневния пакет на преференциална цена от 185 лева са включени още вечеря и нощувка на 30 декември. Искате незабравимо усещане? Елате и запечатайте настъпването на 2019 в неповторим спомен. Уважаеми зрители, вече сме в студиото с нашия гост Люцкан Малджиев, който сам ни потърси и сега ще разберем защо. Свързах се с вас по повод това, че искам да разкрия цялата истина за този фарс, наречен Суджугейт, и да го представя на гражданите на град Добрич, защото това е най-популярната медия в града и тук ще достигнем възможно най-много зрители от града. Надявам се да е така. Кажете ни как се чувствате свързан с тази афера? Аз се чувствам свързан с тази афера дотолкова, доколкото името ми беше оклеветено в национален ефир. Срещу мен и срещу семейството ми бяха изпратени редица сигнали, редица жалби с невярна информация от лъжливи свидетели. Може ли по-конкретно да кажем за какво става въпрос? Кое всъщност ви подразни и от кого чухте клевети? Клеветите, които чух в ефир, бяха от Кирил Иванов Костов, попрякор Шарана, известен в град Добрич като бив служител на МВР. Другия, който е Людмил Кирилов Ганчев, попрякор Пъпката, известен като собственик на строителна фирма в Добрич. Това са хората. И Антон Петров Проданов, попрякор Шушляка. Какво смятате, че казаха те за вас, което не отговаря на истината и го чувствате като обида или обвинение? Това, което каза Антон Петров Проданов, че има прехвърлена фирма от мен на лице от ромски произход, искам да кажа, че търговския регистър е със свободен достъп. Всеки може да напише трите ми имена в сайта на търговския регистър. Люцкан Петров Малджиев са ми трите имена. И всеки може да провери, че аз никога през живота си не съм продавал фирма. А вие реално как сте обвързани с цялото това разследване, което придоби популярност с Суджугейт? Тоест, има ли обвинение към вас? Аз нямам обвинителен акт. Срещу баща ми има обвинение, което съм донесъл, мога да го представя след това в ефир. Аз съм свързан с това, че срещу мен се опитаха да повдигнат обвинение. Обвинението беше в Софийска градска прокуратура, отдел специализиран.
По този начин се опитаха да извършат натиск срещу мен, прокурори, на лъжливи свидетелски показания, без никакви доказателства, без никакви данни, защото Антон Петров Проданов беше в любовни отношения с заместник административния ръководител на Софийска градска прокуратура Михаела Спасова Райдовска, с което аз разполагам с снимков материал. Това е сериозно обвинение. Всъщност ние не сме институцията, която да го разследва. Кажете ми, говорите в минало време, т.е. опитаха се. Това означава ли, че тези жалби срещу вас и обвинения повдигнати са отпаднали? Да, преписката е прекратена. Аз съм изпратил всичко до инспектората към Висшия съдебен съвет, изпратил съм до органите и чакам отговор от резултата на проверката. Информирал съм окръжния прокурор на град Добрич. Искам да ви кажа, че целият Суджугейт беше продиктуван от Антон Проданов, шушляка на тази жена Михаела Спасова Райдовска, с която са били в любовни отношения, свидетелите, които са използвани, са така наречените в правото кошаревски свидетели. Това са свидетели, които дават лъжливи и неверни показания, пускат сигнали. Ако ми дадете възможност, ще започна по хронологичен ред и на всеки един ще обърна внимание от свидетелите, които са по Суджугейт. Добре, преди това нека да уточним каква е вашата връзка с Живко Мартинов. С Живко Мартинов до преди месец ноември 2017 година единствено съм се засечал в парка, като бягам и сме се поздравявали. Разбрах, че през 2010 година е бил гост на сватбата ми по покана на баща ми. И как се оказахте тогава въвлечен в това разследване? В това разследване се оказах въвлечен, може би, благодарение на Киро Костов Шарана. Той е бив служител на МВР, с когото до 2016 година ние бяхме в близки отношения. Отношенията ни бяха до толкова близки, че той е съсед на моята тъща и тъст в село Кранево, като имат бизнес един до друг. Киро Костов Шарана постоянно ни караше да пускаме сигнали и жалби срещу окръжния прокурор, срещу други хора, които не са направили нищо нито на мен, нито на семейството ми, като ние категорично му отказахме за това. С какъв мотив? Жалби. За какво? Значи Киро Костов има диагноза кверулант. Кверулант означава, това е неоснователен писател писач на неоснователни жалби. Той се храни от нещастието на хората, когато той прави хората нещастни. Нещастието на другите хора го прави щастлив. Целта му, като пуска жалби, компромати, е да извършва натиск над конкуренция, над хора, които имат статус. Преди това го е правил, като е бил служител на МВР. Той заради това най-вероятно вече не е служител на МВР. Това е трудно доказуемо, това по-скоро е някаква морална оценка за него. Но кажете ми, в действителност, как така наистина се оказахте въвлечен? След като му заявихме, че ние не желаем да пускаме жалби срещу хора, които нищо не са ни направили и не познаваме, той започна да се отдръпва от нас. През 2016 година аз бях в София, за да се роди трето ни дете. Това става, значи, около 23 ноември 2016 година. Понеже имаме проблеми, ние с съпругата сме резус фактори, не се налага да раждаме в град София. Когато се върнах, получих призовка от районно управление Албена. Тогава разбрах, че ние вече нямаме отношения с Кирил Костов. Призовка за какво? За разпит по сигнал на Кирил Иванов Костов, пусна до окръжния прокурор на град Добрич. Какъв беше сигнала? Сигнала беше срещу мен, че съм разбил фейсбук профила на съпругата на бившия директор на ОДМВР Добрич. Той се казва Костадин Харитов, а съпругата му се казва Диана Харитова. А другото обвинение от страна на Шарана беше, че съм пребил човек, когато не познавам, казва се Добрин Великов. Сега вече го познавам. Към него момент не съм го познавал. След това беше прекратена преписката, защото няма данни за такива извършени престъпления, които естествено аз не съм извършвал. Нито познавах Харитов, нито съпругата му и Добрин не познавах. Аз запознах 7 месеца след това с Добрин. След като беше прекратена тази преписка, пуснах до районен съд Добрич жалба да бъде проверено за набедяване от негова страна. Извърши се проверка, като бяха разпитани над 70 и няколко свидетеля за нещо, което аз не съм извършил.
И Кирил Костов многократно пускаше жалби да бъде сменен прокурора, не знаем защо. Опитваше се да опозори окръжна прокуратура. Заради това се надявам, че той ще бъде осъден, защото аз бях набеден. И вие казахте в началото, че цялата сага с Джобгейт е... Една пълна измислица. От хора, които са престъпници. Престъпниците в тази сага са свидетелите Антон Проданов и Тихомир Атанасов. Антон Проданов е осъждан за ДДС измами. Когато се извърши елементарна проверка в Google по задълженията му, която може да извърши всеки като напише имената му Антон Петров Проданов, излиза задължение над 6 милиона лева, който той дължи като физическо лице, фирмите, които са негова собственост и тези, които е прехвърлил на цигани. Отделно излизат дела, в които той е осъден с изпълнителни листи от много други физически, юридически лица, било то доставчици, персонал. Той е този човек, откъдето мине, трева не никне. Той запали целият град, абсолютно всички дължи пари, кара Мерцедес последен модел, независимо от това, че има толкова много досъдени производства с него. Посмяха тези хора да нападнат главния прокурор в ефир, говорителката на главния прокурор, окръжния прокурор, заместник главния прокурор Иван Гешев, директора на ГДБОП Ивайло Спиридонов, заместник окръжната прокурорка, икономическа полиция в град Добрич, Ивелин Иванов, който е началник на икономическа полиция в град Добрич. Това до момента в тази държава никой не си е позволявал да дискредитира главна прокуратура. Откъде такъв кураж от тях според вас? Не знае. Всички действия са такива. Суджук Гейт също е скалъпен абсолютно по същия сценарий. Всичко се дължи на интимните отношения между прокурора Едоска и Антон Проданов. Вие какви взаимоотношения имате с Антон Проданов? Антон Проданов и аз в момента нямаме никакви взаимоотношения. Той ме нападал в ефир. Срещу него аз лично никога съм нямал никакви отношения. Той преди знам, че е работил при нас диджей. Известно ми е, че ходи с лична охрана, демонстрира, държи се като мутра, демонстрира висок стандарт на живот. Знам, че независимо от това, че в момента той е под запори и няма право да извършва търговска дейност, той има чрез поставени лица и изтеглил кредит 200 000 лева от Инвестбанк. За съжаление, поставеното лице е близка наша приятелка и съпруга ми е приятел. И това момиче, тези пари ще ги дължи цял живот. Това е благодарение на Антон Проданов. Аз дори разполагам с пълномощно, което е на тази фирма на Антон Проданов, чрез което е изтеглен този кредит от 2 милиона лева. Твърдите, че сте оклеветен в национален ефир. Ще заведете, ще жалите ли, ще заведете ли дело? Ще заведа дело в Софийски районен съд, защото мястото, където съм оклеветен, е студиото на две национални телевизии. Какво според вас отново повдигна на дневен ред точно това дело? Това, което го повдигна това дело, е, че тези хора, правейки се на жертви, извършвайки престъпления от общ характер срещу личността, искат да избягат от наказателна отговорност. Защото те многократно твърдят, че са натискани от държавата, натискани са от гражданите. Ние също бяхме натискани. През лято на 2017 година, когато избухна Суджук Гейт, над нас бяха извършени над 34 проверки от НАП. Всички дирекции, НАП София, НАП Добрич, от Българска агенция по храните, от прокуратурата, от МВР, абсолютно всички проверки. Нямахме нито един съставен акт, всички преписки бяха прекратени. Ние не се страхуваме от държавата. Радвам се, че държавата извършва проверки, защото качеството на туризма трябва да се подобри. А явно те се страхуват от проверки, страхуват се от сигнали, страхуват се от досъдени проверки. Производство, защото имат какво да крият и търсят защита от държавата и това е целта им, за да избягат наказателна отговорност. Но това, че те са свидетели, не им дава право да извършат престъпления и трябва да си понесат отговорността. Какви са очакванията ви за развитието на делото? Очакванията са ми, че
ще успея да убедя хората и да ги запозная с реалните свидетели по Суджугейт. Реално какво се е случило в Суджугейт. Защо не влиза в съда? В съда не влиза Суджугейт, защото всичко се базира, целият Суджугейт е базиран на голи свидетелски показания. Без да са подкрепени с факти, доказателства и каквото и да е било, никакви документи. Абсолютно всичко е голи свидетелски показания. Надявам се, че това ще се разкрие на бял свят. Според мен до момента не действа главна прокуратура, защото не знае по какъв начин да признае главния прокурор и говорителката на главна прокуратура Румяна Арнаудова, че бяха измамени от прокурора Едовска и други нейни колеги бяха подведени да създадат този, да се създаде този целият фарс, тези престъпници да бъдат представени като жертви, хора от бизнеса, от политиката, от администрацията да бъдат изкарани като най-черните хора. Защото тези свидетели, те са живи дяволи в града, а в ефир те се правят на светци и на жертви. А не се ли се притеснявате от обвиненията, които отправяте към прокурора Райдовска? Не се притеснявам. Тези обвинения, когато прокурора Райдовска искаше да им повдигне обвинения, викаше мои приятели на разпити в Софийска градска прокуратура, отдел специализиран. Аз никога не съм бил нито депутат, нито народен представител, нито във високите етажи на властта, с която се занимава специализиран отдел. Аз съм един обикновен човек, баща на три деца, образован и се занимавам с частен бизнес. Никога не съм извършвал престъпления. А тази жена изобщо нямаше право в отдел специализиран да разпитва мои приятели, да оказва натиск на тях и да образува досъдебни производства. Там е място за депутати, за политици, за хора от високите етажи на властта. Много ясно е описано в страницата на Софийска градска прокуратура, отдел специализиран. Когато това се случи, когато тя искаш да ми повдигне обвинение, аз започнах да търся информация за госпожа Райдовска. Когато започнах да търся информация за госпожа Райдовска, аз наех частен детектив. И този частен детектив направи снимка на Антония Райдовска, започна да получава много информация, какви са и връзките, че мъжът е работи в ДАНС отдел миграция, тя е от Благоевград родом, мъжът е от Харманли. Намерих във Facebook страницата снимка на девера на госпожа Райдовска с Сергей Станишев, как са им близки отношенията с БСП, как девера и е член на БСП, на Общинския съвет в БСП в Харманли, контакти и също така успях с очите си да вида. Ето е госпожа Райдовска, вижте, това е една последна снимка от октомвист. На тази снимка, вижте, тя много добре се познава с чипото носле, с косата, с Антон Проданов в неговото заведение. Това е свидетеля по случай. Кое е заведение това? Акаунт Bar & Dinner в София, което Антон Проданов го държи чрез поставеното си лице Искра Панайотова Сашева, се казва тя. Ето ги на снимката, това е Райдовска, това е Проданов. А тази основен информация до сега предоставили ли сте? Или... Да, пуснал съм сигнала до Висшия съдебен съвет, заедно с снимката, прикрепена с много по-подробна информация от тази, която излагам на зрителите на град Добрич. Целият Суджугейт беше направен от тези хора, прокурора и любовника и Антон Проданов. Всичко беше продиктовано от него. Това... Задвижен ли е вашия сигнал? Надявам се. Нямам информация все още обратна. Сигнала го входирах през, може би, октомври или ноември месец в инспектората на МВР. Уведомил съм. Кажете, какъв натиск е оказан върху ваши приятели, казахте? С какво, как? Моите приятели Стилян Стоянов и Владимир Трендафилов постоянно бяха привиквани чрез призовки от прокурора Едоска в Софийска градска прокуратура, отдел специализиран. Единият мой приятел работи в банк, другия работи като актьор в театъра, къде сме в сградата, се намираме в момента. Бяха заплашвани, че ще им повдигне обвинения. Което... Какви обвинения? За какво? Скалъпени, като моите обвинения. За какво? Караха да стан... Тя караше моите приятели да станат защитени свидетели срещу мен, баща ми. А баща ми са го срещали само в, по празници, наши кръщенията, семейни празници. Срещу Живко Мартинов, когато те не познаваха на този момент, и аз ми го познавах. Срещу Веселин Колев, когато също не познават, той е бившият директор на МВР Добрич. И други хора предлагаха им да станат свидетели под скрита самоличност.
защото иначе ще им повдигне обвинение. Как се развиха там събитията? Когато започнах да действам, да търся информация, когато моите приятели, естествено, те не могат да кажат нещо, че е извършено, като не е извършено. Не се подадоха на натиска на прокурора Едоска и на Антон Проданов. Преписката ми през средата на месец май беше прекратена. И аз вече започнах да действам. Освен, че моите приятели бяха привикани, беше привикан на моя приятел Владимир Трянев, баща му Георги. Той е една 60 годишен, с него съм срещал няколко пъти. Аз съм кръстник на внучката му, на кръщението е единия път, много рядко. Човек работи по 18 часа на ден, отглежда животни в село Рилци и над него също беше оказан натиск от отдел антикорупция в Софийска градска прокуратура. За всичко това аз съм сигнализирал в инспектората по Висшия съдебен съвет и още редите институции. Организирали сте гражданска инициатива, за какво става въпрос? Гражданската ни инициатива е подписка, която е прикрепена към сигнал над 20 няколко страници, който сигнал продължава да се допълва срещу организираната престъпна група, ръководена от Антон Петров, Проданов, Шушлека. Колко души са подписали тази инициатива? Ами вече са над 50 и всеки ден се увеличава. Какви са тези хора? Някои хора са ощетени с това, че не са получили заплати, други хора са ощетени с това, че са били ограбени, трети са прибивани, на четвърти са им запалвани автомобилите, пети са били изнудвани. Има ли някои от тях, които са привлечени като свидетели по делото? Няма. Свидетели по делото няма в подписката. До този момент няма. До този момент няма. Ние сме сигнализирали главния прокурор, прикрепили сме подписката. Изпратили сме много информация и това явно, че създава страх в тези свидетели, че ще се наложи най-накрая да понесат последствията от престъпните си деяния и ще носят наказателна отговорност. Добре, благодаря ви много за това гостуване. Уважаеми зрители, така се разделяме. Очакваме ответната страна, ако реши, че има право на отговор, да заповяда в нашото студио. Европа. Най-просторната зала в Добрич е единствената, която може да създаде подходяща обстановка за незабравима романтична сватба, фирмено парти, мило семейно тържество, бляскав абитуриентски бал, изискана благотворителна вечер, научна конференция и дори концерт. Тя ще бъде декорирана по ваш вкус. Заложете на вкусната храна и професионално обслужване. Залата е шумоизолирана и разполага с голям дансинг и жива музика за купони до зори. Тя е създадена да изпълнява вашите желания. Ресторант Европа започва продажба на новогодишни куверти. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888-384521. Индустри Монтаж Сервис България ООД търси да назначи работници на постоянен трудов договор за работа в град Кил, Германия. Фирмата предлага дългосрочна заетост, социална осигуровка, осигурени квартира и транспорт. За повече информация телефон 089 675 3331 или на адрес град Добрич, булевард Русия 15, офис 3. През 2003 година госпожа Величка Михайлова, нашия главен библиотекар, може да потвърди, направихме едно събитие в София, един ден с Дора Габе, в Националния музей Земята и хората. Беше невероятно събитие. Те бяха невероятни домакини. От тогава мечтая това, което се случва днес, да се случи тук, в Добрич. И то се случи. Parce que tu m'as invité et quand tu m'as parlé de Pierre, j'ai tout de suite dit oui. Ти ме покани, не знаеки нищо за моите интереси, но когато чух, че става дума за камъни, за минерали, аз казах веднага да.
Parce que depuis tout petit, защото от съвсем малък, j'aime les pierres, обичам камъните, обичам минерал, обичам минералите, обичам вкаменелостите. L'un de mes plus grands plaisirs quand j'étais petit, que j'allais me baigner dans les rivières des Pyrénées. Едно от най-големите ми удоволствия, които изпитвах, когато отивах да се къпя в водите в реките на Пиренеите. C'était après la baignade, bien sûr, de chercher des beaux cailloux. Беше да търся хубави камъни. Нашето дарение е попаднало наистина в много добри ръце и щафетата по-нататъка се предава. Познавам залата от преди няколко месеца, преди да бъде ремонтирана, по време на ремонта, заедно с господин Масурски се консултирахме за витрините и вече присъстваме на цялостния вид на експозицията. Никога едно такова начинание не е било лесна задача. И в случая трябва да благодарим на господин Масурски, който наистина с възрожденски ентусиазъм успя да получи това, което, на което ние днес сме свидетели. Дарението включва 87 образци. Може би знаете, всички природни науки боравят с някаква систематика, класификация. Без да навлизам в подробности, сме се постарали да спазим някаква систематичност в колекцията, която сме подарили. Могат да се видят представители на различни класове минерали, плюс роди от територията на нашата страна. Някои от тях все още се добиват от Маданското рудно поле. Други минерални образци са от находища, които вече е преустановен добива. Те никога няма да бъдат възстановени и възобновени. И една малка колекция от основните типове генетични образци от скали. Донесли сме и още 7 по-големи екземпляра. С това, с тази систематика изписахме нарочно формулките на минералите, тъй като тази колекция е основно насочена към деца. Да могат да видят всъщност, че всички тези голяма част от съединенията, които те са виждали в стъкленици, в епроветки, в кабинетите по химия, могат да видят, че те, как те съществуват в природата. По-нататъка, вече идвайки тук, ние, за съжаление, разстоянието е огромно между София и Добрич, което за нас и за домакините ни е огромна пречка. Но ще продължим да си сътрудничим. Залата е отворена, колекцията е отворена за допълване. Приветстваме идеята да бъде разширен обхвата на колекцията и с нещо много близко до тематиката на нашия музей, това е спелеологията. С колегите ми видяхме тук още простор за развитие и най-вероятно ще продължим да имаме идея с какво да продължим. И накрая още веднъж да пожелая, че това тези добри пожелания могат да се реализират единствено с помощта на много хора и институции. И ние ще помагаме с всичко, с което бъдем помолени. Колекцията, която дарих, засяга въпросите за петрографията или скалите в Добричка област. Една витрина има за вкаменелостите, фосилите, които се срещат в Добричка област, и две витрини за минералите на нашата област. От скалите тук има красиви, буквално с ювелирно-декоративна стойност варовици, много, където мангановите оксиди, железните оксиди правят една много, много красив пейзаж. Така че тия варовици, не знам дали в България ги има другаде такива шарени варовици. Също има на едно място епидотови скарни, зелени на цвят. Тук даже има един обработен носе в джоба си. Да, това е епидот от Добружански епидот. Също това е много интересен. Интересен отровно зелен цвят. От каменелостите има различни. И морски представители, акули, делфини, китове, също тюлени и сухоземни, когато нали, не е била покрита с води нашата земя.
например, елценски зъби от глиган. Има и някои други зъби, които не можем да ги определим какви са, големи, по 14-15 см, дебели, явно някакво много мощно животно, но палеонтологията е много сложна наука и трябва специалисти, които да ги изследват, а ние не можем да си позволим това нещо. Някои от тях са отцветени в черни окиси, кората им много са интересни, а има някои са с частично огнена опалесценция отгоре. Така че са почти като ювелирно-декоративно изделие и когато се обработят, стават много красиви. Тук просто обработени не сме сложили във витрините, но и това ще стане. И от видовите минерали, основно калцита и арагонита, които са най-разпространени в Добруджа, в нашите седиментни скали, те са типичните минерали. И смея да заявя, че от седиментогенен калцит в България добружанските са най-хубавите. В другата витрина има арагонит, има опали, млечен опал, има един хубав сиво-син опал. Мога да ви кажа само, че в България до сега съм открил около 16-17 вида опали, което говори, че това е нашата земя, има интересни ювелирно-декоративни камъни. И пак ще кажа за този опал, който прави игра на цветовете на дъгата. Просто там, тук само една снимка имам на него. Много красива игра в синьо, виолетово, зелено, жълто. Просто в България до сега не е откриван такъв опал. Това е от рода, от типа на австралийски черен опал се нарича, който само Австралия дава от 80 до 95% от световния добив на такива опали. Това го казвам, за да разберете, че много малко страни в света имат такъв опал. Нашия за сега няма търговска стойност, това задължа да го кажа, защото няма дебел слой опалесциращ. Трябва да бъде поне над 1 мм дебел, за да може да се обработва и стават някои прекрасни бижута. Освен, че са много красиви всички изложени неща, кое според вас е най-ценното? Най-рядко се изложено? Много ми е, този въпрос ми е много труден, за мен всички са ценни, а най-рядко срещани, пак казвам, той е благороден опал, той просто го нямаше до сега в България, до 2012 година, когато го открих. И тая година, моя ученик Николай е открил и той един екземпляр, една бройка, такъв опалесцираш опал с игра на дъгата, на 5-6 км разстояние от там, където аз съм намерил. Това е в района между Балчик и Каварна. Така че това говори, че явно има и опала, който прави тая игра, е друг. Различен, като основната му маса е маслено-зелена, докато той, който аз съм намерил с играта, е светло-кафява основата. Това показва, че има различни разновидности опали, които показват игра на дъгата. И може да се очаква със сигурност, дълбочина ще има ювелирен, който ще представлява изключително ценно за ювелирите, за бижутерите, защото той е в цялата класация от 200-те скъпоценни камъни, благородни австралийски заема 8-мо място по стойност. Нали? Преди него съответно диамант, рубин, сапфир, смарагд, александрит и мисля, че диамантоид. Тогава вече идва черния австралийски опал. Просто почна да ми става интересно и след това имах една екскурзия до Родопите и бях прочела, че там има много минерали. И просто излязохме един ден и почнахме да търсим и намирахме някакви много интересни неща, които все още не знаех какви са и като му ги донесох. Той почна да ми обяснява какви са и оттам просто ми тръгна този интерес към камъните, за него не знам. А при тебе? Откъде? Ами просто винаги съм се интересувала от природата, от нейните чудеса и като цяло природните науки са може би моят любим предмет, химия, физика, биология. Просто са ми слабост и винаги съм се интересувал, чел за тях, за красотата, енергията, която притежават, съответно и за по-научните им свойства и да. Миналата година имах 10 деца, от тях 7 искаха да продължат. Трите от тях поради липса на финанси не можаха да продължат. Другите 4 са си от миналата година деца. Така че на практика голямата част, които бяха, остават в клуба и им е много интересно. Те даже
съвсем егоистично, по-детски не искат да има нови членове, защото аз на всеки въпрос им давам по едно минералче награда на верен отговор и те съответно се страхуват от конкуренция. И отделно, като ходим някъде на експедиция, защото веднъж месечно трябва да се ходи на експедиция за събиране на минерали. И като се ходи, казват, господине, като сме повече, по-малко ще намерим ние, защото има конкуренция. Така че, логически погледнато, тя се прави, но аз искам да има повече деца, за да се популяризира тая прекрасна наука минералогията. Основно с това се занимаваме, изучаваме веднъж седмично, в събота го правим от 10 до 12 часа. Изучаваме свойства на минералите, произход на имената, какви агрегати образуват. И сега вече, понеже тая обща част се свършихме, от тая събота започваме изучаването по-отделно на минерали. Като първия ще бъде калцита, след него ще дойде арагонита, най-разпространените наши, гипса, защото имаме и хубави гипсови пясъчни рози, край Балчик се намират. Нефрит съм намерил малък, макар и край Добрич, квартал Рилци. Така че и най-интересното, че не е овален, не е огладен, което означава, че явно там някъде се намира и другото по-голямо парче, което е може и скала да е нефритово. Знае ли човек? Добре, благодаря ви много. Очакваме ви в обновения ресторант България заедно да посрещнем новата 2019 година. В уютна атмосфера с безупречна кухня и сервиз от професионалисти. Богата музикална програма с оркестър ансамбъл Добруджа, диджей, вариететно шоу и водещ, анимация за деца и томбола. Куверт за възрастен 95 лева, за дете 45. Справки на място в ресторанта. Алфа Ромео Стелвио. 4x4, 280 конски сили. Промоционална цена до изчерпване на количествата, плюс подарък, лети джанти и зимни гуми. Гаранция 5 години. Официален представител за Добричи региона, Autocar ООД, Алфа Ромео Стелвио. Една незабравима емоция. Посрещнете нова година в хотел Астор Гарден, комплекс Свети Свети Константин и Елена. Очаква ви невероятно забавление с изпълненията на Анелия, Камелия, Дичо и Любо Киров. Водещ – неповторимата Катерина Евро. Нова година в хотел Астор Гарден. Очакваме ви! В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Псалмопевецът и цар Свети пророк Давид казва: дните на човек са като трева, като полски цвята и цъфти той, понесе се над него ветър и няма го, и място му вече го не познава. И пророк Исаия разгласа: всяка плът е трева и всичко, и цялата кръста е като полско цвете. Тревата изсъхва, цветята увяхва, щом дух не върху него, духа не от Господа. Така става с човека. Но той, обикновеният човек, телесно умира и често пъти забравяме за него. Не така обаче е с праведника. За него четем Словото Божие следното: във вечна памет ще остане праведникът и споменът за праведника ще бъде благословен. Ето, брата и сестри, и едно доказателство за тези думи. Днес честваме паметта на Свети Николай, архиепископ на град Мир в Ликия, чудотворец. Преди около 1600 години е живял той, а сега паметта за него е жива не само в православния изток, но и в инославния запад, почитана е дори от мюсюлманите и от езичниците. В лицето на Свети Николай Мирликийски, чиято памет честваме днес, Светата църква ни посочва за назидание и пример един от най-ревностните служители на вярата, правдата и любовта. И ще разгледаме три случая от неговия живот, които потвърждават това. Първият случай е в началото на 4 век от нашата ера, след Рождество Христово. Църквата е развълнувана силно от едно лъжеучение на Александрийския презвитер Арий.
Той е отричал единосъщието на Исус Христос с Бог Отец. Той е отричал божествеността на Исус Христос Син. С тези си думи той е подривал основите на Стата Църква и нейните догми, т.е. цялото и учение. В 325 година в град Никея, в Малазия, Западна Малазия, бил свикан първият Вселенски църковен събор. На този събор един от най-пламените защитници на Святата православна вяра относно личността на Спасителя е бил именно Свети Николай. Той основно разобличил лъжеучението на Арий. Неговата ревност по Бога е пример и за всички учители, наставници, а и християни в църквата. Друг случаят неговия живот в град Мир, където е бил епископ в южната част на Малазия, областта Ликия, трима граждани били затворени и осъдени несправедливо на смърт от зложелатели, които подкупили градоначалника. Минават доста дни, но няма помощ от никъде. И буквално когато идва момента за изпълнение на смъртната присъда да бъде посечен с меч, Свети Николай, пристигайки в града, научавайки за това, не отива да се моля, директно отива, хваща вдигнатия меч над главите им и ги спасява. Свети Николай в третия случай, който ще разгледаме от неговото житие, в ликийския град Патара, един баща изпада в крайна бедност, вдовец с три дъщери. В тогавашното патриархално общество една жена, за да се омъжи, трябва да има зестра. А той е крайно, крайно беден, едва му успява да ги изхрани. Мисли да буквално да направи една от дъщерите си проститутка. Узнавайки се това, Свети Николай минава през тайно през нощта му подхвърля кесия с пари. Успява да ожени първата си дъщеря с парите, нали, които са като нейна сестра. По същия начин се получава и с втората и с третата дъщеря. Решавайки да узнае кой е този негов благодетел, дали не е дори ангел Божий, бащата почва да дебне вече третия път и вижда Свети Николай как тайно през нощта епископа на цялата област идва и му оставя пари, за да може наистина да задуми дъщерите си, да бъдат те жени със семейство, а не пример за падение и съблазън на хората. Това е продиктувано от неговата любов към Бога. Дано и ние приемем поне частица от вярата, от упованието, от любовта на Свети Николай. Защото ето ние го виждаме как той не се побоява да отстоява вярата, защитавайки я на Първия Вселенски събор. Той не се побоява от управителя на града и от въздигнатия над главите на осъдените хора меч и сам го сваля. Той има безкрайната любов да се скрие, да даде пари, за да се спасят от позор три момичета, млади жени. Самото име Николай означава победител. Той е бил победител над човешките страсти, над греховните привички. Така и ние да се обръщаме към него като застъпник пред Бога. И да не забравяме, че това е наистина един хубав, голям празник, един пример за нас, а не просто повод да се яде риба, да се събираме на празнуване и така нататък. Това са не второстепенни, това са третостепенни неща. Най-важното е да бъде той пример, да бъде молитвен застъпник и радост в Негово лице да имаме всички православни християни. Амин.